При един разговор с господин Цветанов споделихме, че някакси не ни се плаща нощния труд, времето на разположение. Отговорът беше уникален, никога не се е плащал. Имаше един министър, който ни обясни, че полицаите работят за държавата и откъде на къде ще искат да им се заплаща извънредния труд, който е положен в името и за държавата. Това сме го чували от депутат, който в пряк разговор казва: вие не работите ли за кауза? Всичкото е чудовищна некомпетентност. Съответно тогава в конкретния случай специално стигнахме до Еврокомисията. България беше пред наказателна процедура. Ние пишехме какво се случва. Те питаха Министерството. Министерството лъжеше, че е различно. В един хубав ден просто хората предупредиха, че сме пред наказателна процедура. И мисля, че при господин Йовчев се случи по стечение обстоятелствата министър в този момент, когато бяха направени необходимите корекции. България се отърва от един резил, а ние получихме законното си право да получаваме възнаграждение. След това влязохме в другия резил. Започнахме да получаваме по 20 стотинки на час, по 10 стотинки на час. То от една перверзия влизаш в друга перверзия. Но факта е, че поне се преборихме да бъде заплащано. Порядъка да си срещу 4,80 да си на разположение в събота и неделя. За денонощието. Различните правоотношения са различни. Има някъде, където все още са 10 стотинки на час.